Дъската. Дъската. Добър ден, драги зрители! Аз съм Стефан Солаков, а вие сте с фронтално външнополитически експертен форум на телевизия СКАТ. От няколко дни насам в общественото пространство кипи истинска словесна битка относно очевидните противоречия в правителството във връзка с динамичните геополитически събития в близост до нашите граници. Българският премиер Борисов за първи път публично призна, че някои негови министри тайно от него участват в договорки с чужди държави за общи действия, включително и военни, срещу руското присъствие в Черно море. Без да визира имена, шефът на правителство заплаши, че виновните ще бъдат изпратени на някои от корабите, румънски или турски, където да се готвят за война с Москва. Обичайните заподозрени, министрите Ненчев и Митов, си посипаха главите с пепел и заедно с президента Плевнелиев запелтечиха пред медиите, че не са били разбрани и че слуховете за обединена флотилия срещу Русия са силно преувеличени. Настъпилата суматоха за сетен път потвърди подозренията, че българската държава се управлява на автопилот, американско производство, разбира се, докато министър-председателят играе тенис и футбол във времето, когато не режи лентата на поредната асфалтова пътечка или градски стадион в изчезващите български села. В студиото днес гостуват журналистите Енчо Господинов и Радко Ханджиев, а също така е и нашия колега балканския експерт на телевизия СКАТ Любомир Женев. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Да почнем, господин Женев, с това, че премиерът наистина реакцията му беше наистина гневна, почти бясна, бих казал, от задколисните игрички на министрите от реформаторския блок. Нека да си спомнем, че те бяха му натресени от големия стратег Иван Костов. И стана ясно, че не го бръснат за слива, както нито Ненчев, нито Митов, да не говорим за Плевнелиев. Не ви ли напомня техните действия за класически бунт на пиратски кораб, малко от този тип, само че за пръв път виждаме как капитана на кораба се бунтува срещу останалите пирати. Много добре разбрах вашия намек, господин Солаков. Ама нали знаете, че бунтовниците и пиратите ги бесят? Е, да, ама не сме стигнали до там. Той обеща да ги командирова на бойни кораби. Това така. Един е като готвач, другия като... Той един е не става и за готвач, но карайте нататък. Да. Военният министър става. Той има да. Така кулинарни... Разбира от това. Да, чувал съм го и имам такова пише. Но ако оставим, нали, майтапа на страна... Един изключително неприятен конфуз, който показва, че нашата политика, вие казахте автопилот, аз мисля, че са 3-4 автопилотите, дезориентирани, GPS им е тотално сбъркан и после ще търсят черните кутии, българските, на нашия самолет някъде, изводите на Черно море или не знам къде. С две думи. В интерес на истината и тук да посоча телевизия СКАТ като флагман наистина в информацията, буквално броени минути след като някъде към 10-10.15 сутринта, мисля, че беше вторник, избухна скандала и се появиха първите спекулации, телевизия СКАТ към 10.30 излезе с... мнение по случая и направените оценки, прогнози, изводи, първопричината беше показана къде е, се оказахме на 100% верни. Господин Желев, я оставете да не се хвалиме ние много, защото ние по принцип го казахме още преди един месец, когато Соломон Паси, помните ли, каза... За базата. Да, каза, че му казали. Той не го каза, ама ние разбрахме, че му казали от американското посолство, че ще ни искат военноморска база на Черно море. И оттам ние почнахме да разсъждаваме какво може да се случи. Но сега се явно трансформира в флот. Не знам, ние ще говорим за Монтрео после, но кажете сега накратко. Може ли да започнем, ако обичате от апаратната с ваше разрешение... Репортажа на телевизия СКАТ от 11 май тази година
за срещата на началник щабовете на балканските страни в Турция. Нямате ли го? В Истанбулския хотел Хилтън Босфорус започна 10-та балканска конференция на началниците на генералните щабове на балканските страни. Представителите на Хърватия и Словения присъстват като наблюдатели. От българска страна в работата на форума участва началника на отбраната генерал Константин Попов. Приветствието си към гостите началника на турския генерален щаб Хулуси Акар накратко представи известната турска позиция за кризата в Сирия и Ирак, бежанската криза и борбата срещу международния тероризъм. Според него Турция била основна цел на терористичните заплахи и нито една друга държава в света не била полагала толкова много усилия за охрана на своите граници и пресичане потока от джихадисти към Сирия и обратно към Европа. Цитирани бяха цифри за броя на убитите от турската армия терористи на Ислямска държава и на заловените по границата с Сирия и Ирак стотици хиляди джихадисти, което няма нищо общо с реалността. Турският генерал явно е забравил как през миналото лято, през така наречените добре защитени турски граници от Сирия в Турция проникнаха стотици хиляди така наречени мигранти, между които голям брой бойци на Ислямска държава, които бяха приети в турските лагери и след това съзнанието на турските власти бяха пренасочени към Русия и Европа. Генерал Акар постави на една плоскост като терористични организации, ислямистите на Даеш и борещите се за национално освобождение турски кюрди и техните сирийски братя. Поред турския генерал, разрушаването от неговата армия на десетки кюрдски градове под развалините и под пожарищата, на които загинаха хиляди мирни жители, представлява борба с тероризма. Това се случва в момент, когато председателя на Комитета за защита на човешките права на ООН заяви в Женева, че Турция извършва масови убийства и жестокости в градовете на турски Кюрдистан и че в ООН имали данни за многобройни човешки жертви сред мирното население. На среща присъства и турския президент Ердоган. В обръщението си към балканските генерали той цинично обяви Турция за пример на целия цивилизован свят със своето гостоприемство и грижи към 3 милиона бежанци, за които неговата страна до сега похарчила 20 милиарда долара. Според Ердоган, международните институции не правили нищо за ефективна борба с тероризма на Ислямска държава и Турция била поела цялото бреме за тази борба. Ето защо, казал Ердоган, изключително мерзки и долни и обидни са постоянните клевети, които били отправени към Турция заради помощта, която тя оказвала на ислямистите. Ердоган призова НАТО да засили присъствието си в Черно море, а не да го отстъпва на Русия, и призова всички черноморски държави от НАТО да обединят усилията си под ръководството на Турция за спиране на руската агресия в района. Ясно, господин Желев. Финалът е най-интересен. Последните 15 секунди, макар че ни сме взели само есенцията, защото формата... Това отдавна е тези внушения, не само на Ердоган да се прекрати достъпа, не прекрати, ми да се ограничи достъпа на Русия до Черно море, да не се оставя да бъде езеро руско или така нататък. Това явно тече отдавна. Нали това искате да кажете, че не е изненада това? На началник на генералните щабове и той ги помоли да предадат на своите правителства и президенти, че Турция подготвя пакет от инициативи, които ще бъдат съгласувани с другите черноморски държави. Точно това. И те не са му предали на премиера. Да си кажем откровенно, господина. Не знам генерал Попов какво е казал и на кого е казал. Не, кога. Да. Премиера изобщо не се е интересувал от тия подробности. Господин Канджиев, това е много интересно, защото в разстояние на 24 часа правителство три пъти смени позицията си по въпроса за флота на НАТО. Видяхте какво стана това шизофренно положение. Един е казал, другия е. Защо така? Няма никаква координация в нашето любимо правителство според вас. Първо, нека кажа добър ден на зрителите на телевизия СКАТ. Не само, че няма координация, ами имаш на лице са всички симптоми, че това правителство е пред разпад. Виждате, това е като орел, рак и щука, реформатори, земеделци, гербаджи и така, тъй като после АБВ-та разни се появяват, нали, ту напред, ту назад. Това е... Вие колкото и да ви е странно да ви прозвучи, колкото и е нестабилно, то това правителство, като го гледам, няма кой да го свали. Това е друг въпрос. Е, да, мога да го свалят отвън, както се очертава сега. Да видим тук да разсъждаваме. Извинявам се. Политическо предаване. Това е друг въпрос, но... Извинявам се. Но самия факт, че премиера Борисов лавира и че веднъж каже едно, после каже друго и сега се опитва да налага една своя линия
и двамата министри на външните работи и на отбраната, както и президента, така да се каже, се дърпат назад и почват да се обясняват, влизат в обяснителен режим какво евентуално са искали да кажат, показва една нестабилност и една трагедия. Аз искам да припомня на наши жители, преди около месец в Солун бравурно се отрязаха някакви лентички за започването на така налечения трансадриатически газопровод. Помните, нали? И изведнъж казах, о, отутре вече ние сме независими, независими от руския газ, страхотна зависимост и така. Ще дойдат от Азербайджан, не знам си колко милиарда кубически метра, 10 милиарда по трансанадолския газопровод и ето ви, работата е свършена. Аз обаче си направих труда да проверя и си припомних, че всъщност такъв газопровод като трансанадолски не съществува. Той е в строеж. ТАНАП. ТАНАП. Така нареченият ТАНАП. Той е в строеж. Планиране да бъде завършен към 2018 година. Но ние видяхме кадрите преди малко, как разстрелват не само кюрдски физически лица, ами и цели сгради с танкове. Част от този ТАНАП минава през кюрдски територии. И има всички основания да се смята, че този тръбопровод може и въобще да... Нали, същи, по същите причини отказаха се от Набуко. Да, Набуко се приключи. Защото ще нали? Да минава през кюрските райони. Да, така да. Че и ТАНАП може въобще да... След това, например, не се каза, че тия 10 милиарда кубически метра газ, които Азербайджан обещава да пусне по тия тръбопроводи, Турция си резервирала 6 милиарда, а Италия 8, а останалото ще го делим по-братски. Това е във връзка с, вие говорите, във връзка с нашата активност за така наречените хъбове и така наречените байпаси от Румъния и Гърция. Така е същата тази обърканост в правителството, както наблюдаваме ние във връзка с този черноморски флот. Тя обърканост, обаче куража и изказванията съвсем други, господин Господинов. Защо така се получава? Много така, за пръв път виждам аз толкова куражли министри, които ни говорят в очите неща, които ние разбираме, че не са така, но те ни убеждават. Защо така се получава? Аз мисля, че това отразява до голяма степен деликатния баланс вътре в правителството и въобще дипломатическата и политическа история вътре в нашата държава през последните 25 години. Много често този привиден разнобой е резултат от всичко, което става. Това е хаос, който цари в нашия регион последните повече от 2 десетилетия. Понякога обаче ми се струва, че някои от тези детайли са предварително нагласени, за да се угоди на един или друг наш по-голям или по-малък брат. Така е. То е ясно, че самия начин, по който лавира премиера, говори, че той иска да бъде удобен и на изток и на запад. То, нали, господин Желев? Така го разбирам аз. От една страна той иска, между другото, много странни... има натиск върху него и то, използвайки се неправителствени организации от бивши министри на външните работи, виждате Соломон Паси го нарече него шеф на яхт клуб. Нали? Като си има предвид, че Бойко, я да пуснем господин Борисов, да видим какво мисли той малко като Остап Бендер и Васюки. Едни такива мечти има за Черно море. Ако обичате, Бойко Борисов и платноходките по Черно море. Бойните лайнери и крузери на Румъния и Турция трябва да противостоят на Русия с оглед на внезапен военен конфликт в региона. Според Борисов, отговора на България е не. Тема за кораби на НАТО да охраняват нашата граница може да възникне само при мощна бежанска вълна, ако се зададе по море, след като затворят Егейско и Средиземно. От сега ви го казвам, за да го знаете. Истински се надявам, че с нашите си сили успяваме да се справим. Така че имаме програма за въоръжените сили, имаме приета от парламента програма, пълно разбиране. Всяка държава, повтарям, има свои цели и си ги гони и си ги постига. Ние в тази именно флотилия, по този начин конструираме, не. Министър-председателят допълни, че участие на страната ни във военна флотилия срещу Русия може да окаже негативно влияние върху туризма по Черноморието тази година. Ние сме страна, която, освен че изпълнява нашите ангажименти, иска да строи, иска да се развива,
иска да има инвестиции, иска да има спокойствие, а и ние имаме една прекрасна черноморска ивица, където ни е необходима да се реализират и всичките ни проекти в туризм. Винаги съм казал, че искам Черноморе да виждам платноходи, яхти, големи кораби с туристи, а не да се превръща в арена на военни действия. България доказва своята лоялност към НАТО и участва в военни учения. Ремонтирахме базата в Новосел, 2500 американски войници има у нас, допълни Борисов. Той обаче бе категоричен, че военни кораби край нашите морски курорти ще има само при мощна бежанска вълна. Идилията в думите на господин премиера е така затрогваща, господин Желев. И затова може би Соломон Паси, който иначе няма чувство за хумор, сега използва термина директор на яхт-клуб и каза, че Черно море направо не може да бъде свободно море, а още от сега да си го мислим като милитаризирано. Тази постановка според вас какво означава? Това означава, че и в нашата политика има ястреби, тук Соломон Паси има някакви лични интереси. И аз подозирам, както се говори за Росен Плевнелиев, какво ще прави след 20 януари до година, така мисля, че и Соломон Паси определено търси отново място под слънцето и се подставя самичък така, за да бъде удобен и да бъде посочен за нещо. Това негово неистово желание за изграждане на военноморска база, забележете, не на НАТО, а той казва на Съединените щати. И това го повтори няколко пъти, за мен няма никакъв разумен отговор какво стои, освен лични амбиции, кариеристични. Това означава ли, отново да се върнем, защото министър на външните работи логично каза, че за да влезе един флот, трябва да се промени споразумението от Монтрео. Сега... Означава ли, че ако има база, не трябва да се променя? Това ме е най-интересно, защото по този начин може вероятно да се заобиколи условието. Ако се говори за постоянно действаща база, да, какъвто е под текста, може да съществува, но, както казват сега, на ротационен принцип, там да няма постоянно хвърлени един котва. Един и кораб, да, примерно, да. Защото, знаете, от 36-та година страните, които не са литорални, не са черноморски, нямат добре... В колко часа? 72 часа? Не, 21 дни могат да останат, да, да, като не има ограничение на тонажа. Мисля, че беше 15 000... А това дори за Съединените щати е доста пари струва, само за 21 ден да дойдеш, па да си отидеш и така нататък. Ама те и сега влизат и излизат... Ясно, да, да. Ама те имат какво да вкарат, нали? Имат и имат къде да отседнат. А турците имат право да си седат в този басейн, колкото си искат. Интересно тук е хватката. Какво мислите вие, господин? И Русия има право, и Украина има право. Какво мислиш ти? Защо така явно? Комбинира се нещо, хем да се направи някаква база, хем да не се нарушават принципите на Монтрео, защото те са, ще стане вече, па може утре да ги нарушат, ще кажат как наруши Путин там международните споразумения, взе Крим, ще нарушиме и Монтреония. Изобщо тук се срива международното право пред очите ни, според мен. Значи, този процес на ерозия на международното право вече продължава няколко десетилетия. И става все по-явен, да. Става открит. Неспазването на международно правните норми вече стана ежедневна практика и даже страни членки на Съвета за сигурност не са вече онези стълбове на международното право, каквито ние мисляхме, че са преди години. Аз го свързвам това нещо с предишният ти въпрос и се сещам, че уличката, една много симпатична уличка в Брюксел, която минава край българското постоянно представителство в Европейския съюз, е кръстена на един много интересен британски държавник, лорд Палмърстън. На него принадлежат думите, че Англия има постоянни интереси, а няма вечни интереси, вечни, да, а няма постоянни приятели. Да. Нали, противно на мита, че това е казано от Чърчил. Палмърстън много преди Чърчил ги каза тези думи. И сега, националните интереси. Една от нашите драми на България е, че ние имаме ясно изразени интереси на политически партии, на политически лидери, но нашия национален интерес, който трябва да бъде защитаван от държавността и от всички държавни институции, остава рехъв. Сега, когато ние имаме един такъв неясен, аморфен климат политически наш, когато той се впише в международен контекст,
където вече международното право играе все по-малка роля. Виждаме какво става и в контекста на тия черноморски разговори, които водим. Виждаме голямата картина, която стратегическия баланс между Америка, Русия, а сега вече и Китай като фактор в международните отношения. Да, Путин го намеси оне ден, да, като каза, да, че от Китай именно ще чака нещо ново. Точно. Да. И при това положение, когато вчера германският министър външните работи, Франк Валтер Штайнмайер, се изказа против този флот. Именно. Да. Когато Оланд започва много внимателно да се мери приказките за ролята на Франция за бъдеще. А Саркози, видяхте оне ден какво каза в... Той става все по-голем ястреб срещу... Точно. Да, при срещу това, при това положение се, има едно разместване на пластовете и някои се опитват да наложат на България роля, която е много неблагодарна и ще ни постави пръстите между скрипците и може много лошо да се опарим. За съжаление, господин Ханджиев, това са хора, които явно използват слабите места, меките места в кабинета Борисов номер 2 и това са явно някои от министрите. Виждате какво се получава. Явно тия министри ги инкуват канчетата на друго място и после го изненадват Борисов с това. А Борисов за пръв път реагира много адекватно. Тук го поздравихме тук няколко пъти вече. Но дали това ще му помогне? Дали тази заплаха, че ще ги прати и да търкат палубите на турските кораби? Защото той трябваше да им каже директно, ще ви прата на турските кораби там, като юнги да служите. Това е много интересно. Господин Желев, какво смятате? Първо да чуем господин Ханджиев. Смятате ли, че тази криза, както каза и господин Енчо Господинов за международното право, а пък аз като гледам в състава на нашето правителство, няма нито един специалист по международно право. Не съвсем сериозно. Там има юристи, но нито един по международно право. Те юристите са едни новобранци. Да. Опадъка на правното, правосъзнанието националното през последните 20-25 години е вопиещ. Вопиещ. И като слушам как говорят разни юристи, нали, набедени юристи, какви тълкования дават на отричат фундаментални принципи на правото, както впрочем се отричат и фундаментални принципи на международното право вече. Така че, вижте, тези смешни ситуации, в които изпада не само нашето правителство, ами и видни деятели на международното право и международни политици, много хубаво той процес напоследък получава така разпространение, че в света има турбулентност. Забелязвате ли? Няма друг израз, освен турбулентност. Абе, турбулентност, ма, при такава турбулентност трябва да се хванеме за нещо. Ами, самолета, е нашата дръжка. Самолета може да катастрофира. Да. Ние сме обречени, освен... А чакайте, обречени е силно казано. Ама, освен ако не се обединим по някакъв начин... Национално отговорно правителство. Ето, да, първите реакции ми харесват мене. Имаме една минута за новини и после продължаваме. Ами, зрители, линията за телефонни обаждания е открита. Може да се свържете с нас и да участвате в дискусията в студиото. Първият зрител, ако не се лъжа, е на линия. Отказал се. Добре, ето, изписани са телефоните. И когато чуете гласа ми, сте на линия. Добър ден! Ало! О, добър ден! Кажете! Еми, ще ви кажа, че кой, ако не Бойко Борисов, се търкаля, като отвързано тежко орудие по партер дека на държавния кораб. А така! Абе, вие, майче, не сте били само шофьор, майче сте били моряк, доколкото разбирам. Еми, те почти повечето ни живот минава и по корабите, ако не знаете. Моля ви се, от вас всичко очаквам. Кажете сега нещо. Само ще ви кажа. Знаете ли, че когато се отвържа ново оръдие, кораба зависи на къде се клати, но там се търкаля то. Обаче не е опасно, че ще ви прегази, а случайно ако гръмне, в коя посока ще гръмне, е неизвестно. Любимия ваш другар Путин сега хареса ли според вас позицията на другаря Борисов? Именно. Аз това ще да ви кажа браво, Бойко Борисов, браво, вие сте истински мъж. Не само външно изглеждате мъж, ами вие сте един... ето ги русофилите. Извинявайте, ама...
тъй като вие сте така по веселата част, ще ви изключа за малко, но като този човек говори и не кой да е, ами нашия колега Тома Томов, господин Ханжиев. Да. Той казал, че Борисов бил като цар Борис III. Чак па такива комплименти, такива реакции, малко ми се виждат пресилени. Вие какво смятате? Тома Томов едва е, даже добави, че премиера Борисов си заслужил заплатата. А, така, Томата ще му плати. Да, да. Веднага горе репликира Кевор Кеворкан, каза, бе, Тома, приятели сме с тебе, ама май ти си заслужил заплатата. Защо много заплати тук се размага. Ей, тази зависима журналистика започва вече, тя изпреварва както винаги политиката. Изпреварва на... И много пари явно са се отправили към журналистическите джобове, господин Желев. Защото по-рано руснаците не даваха пари, ама сега явно са отпуснани, гледаме една доста така активна издателска дейност, луксозни списания, няма да казвам кои, какво, що, телевизии купуват руснаците тук, а пък американският посланник каза, че няма да се жалят средства за хибридната война. Еми, да. Виждате първата реакция, днес чух и от нашото предаване Ранни Вести коментар за публикацията от 24 часа, ДАНС. Какво прави, нали? Кажете, аз не съм е чул, да, ами, аз дойдох по-късно. Че почват да следат активно и завеждат едва ли не разработки, досиета на, от тая хибридна информационната психологическата война, и първият е някакъв руски политолог, който бил написал или казал... Да не казал, би, ти дето си го превел, бе. Не. Ти дето го преведе. Не, то е по-сериозно. Нещо казал, че така. България трябва отново да попадне в сферата на влияние на Русия. Ага, ясно. И затова, ема, моля ви се... Това са дребни номерца. Там се почва. Чак па да го следи ДАНС за това. Еми, да, помните, ама той Методий Андреев бил задал въпрос и получил отговор. Но както да е, помните на времето, и ви много добре знаете, имаше бюлетин, антибългарски публикации в френския печат, гръцкия, турски и така нататък. Беше много интересно и там също, но не помна да е имало официално обявени такива черни списъци и така нататък. Но... А, как да нямаше? Аз помна Соломон Паси, като беше външен министър, аз бях черния списък и Малини Маринкова беше и други. За антибългарска? Не, за антиизраелски иска. Вие може да си представите, за това, че критикувахме политиката на Израел Близки изток, те вкарват като антисемит в списъка. И даже излезе един жълт бюлетин с жълт свята, Алфред Криспин, другите тук е новопокръстени демократи, започнаха мене, Димитрий Иванов, Волен Сидеров да ни слагат в един списък, че сме се усъмнявали, едва ли не сме провели Холокоста. Те тия хора полудяха, бе, тогава пак се размахваха едни пари. Аз затова почвам да говоря, че българската журналистика се състои от хора, които трябва да бъдат проверявани с Кенери за какво беше там за детектор на лъжата. За лоялност. Ами ето го Ненчев. Ма Ненчев видя хибридна война в драмата с флота в Черно. Вместо да каже аз глупих, той веднага обвинява някой, че му спретва номер и че едва ли не го натопил пред премиера. А господин Славко, цялата работа, ви правилно казахте, Борисов не знае какво правят неговите министри. А, така, ма време да знае. Сега. Тук му го говорим от години наред. Вие много добре пък знаете, че през последните 2-3 седмици имаше много активни срещи на ниво министри на вътрешните работи на страните от Европейския съюз. На ниво министри на външните работи на НАТО и на Европейския съюз. Среща на министрите на отбраната, един път на Европейския съюз, един път на НАТО, с цел подготовка срещата във Варшава на 8 и 9. Те отиват там, Митов и Ненчев, явно там нещо казват, някой ги им пуска някакви така предложения да видят реакцията, и Бойко Борисов не знае нищо, защото ние нямаме никаква координация между институциите. Ма те е целенасочено. Аз не напразно казах в началото, че Иван Костовите хора, защото той, нали, Костов оглавява някакъв аналитичен център, забравих му името. За стратегически, да, нещо прогнози, много сложно беше, да. Той даже го пробутваше на правителството и взимаше пари, но накрая Бойко го изфърли, защото той само му набиваше точно тая. Това канче му набиваше, че трябва Америка да влезе в Черно море. И тия хора плъпнаха навсякъде. Това е положението. И аз като знам и кой е посланник в Анкара сега, като видях как посланник Тафров си е подал оставката, защото
не искал Ирина Бокова да стане шеф. Изобщо външната политика е оставена съвсем на... Не, даже няма и автопилот. Тя е направо оставена така на който иска, мога да я овладее и да я купи. Онзи, да, кажи, Енчо. Нещо се сетих в този контекст. Аз като работех в Ню Йорк, работа ми беше така международна хуманитарна дипломация. Често се срещнах с един, може би най-добрия специалист по международно хуманитарно право, професор Теодор Мерон. Самия той евреин, една от най-ярките фигури в международното право, преподавател в Нью-Йоркския университет. Той обича често, така къде на шега, къде сериозно, да казва, че международното право е сведено до правото на силния. Каквото нареди съответния господар съвета за сигурност на ООН в момента, това се решава. И в тези години имаше една много голяма криза, да си спомняте, около Югославия, около Босна. И той самия казваше, добре, къде е критерия? Значи, да речем, право на самоопределение имат право, да речем, косоварите и могат да се върнат, а право на самоопределение, да речем, палестинците нямат. Босанците имат право, мюсюлманите, да се върнат и да им се реституира имуществото, а сърбите, които бяха изгонени от тези райони, нямат същите права. Да не прехвърлям цялата тази история сега, да речем, върху днешна Украина или Приднестровието. Ама защо да не я прехвърлим? Точно така е. Ще стане много... А не, Путин взе Крим, Нетаняху казва, ние голад никога няма да го върнем. Така. Тоест, значи там няма проблем. Именно. И сега вече връзката... А тук има проблем. А Северен Кипър? А Кипър, така. Да, кой ще го върне? И връзката сега с съвременната дипломация, световна и наша родна, е как искате вие... нашите дипломати или нашите да имат ясен ориентир, когато е създадена нова рамка на действие и много често дипломатите са като обикновени машинисти на влак. Влака има партиен лидер, коловоз, партийният лидер казва само по тази линия и никакви отклонения. И както он ден даже видяхте как се пошегува Путин с Лавров. Дори личности като Лавров. Аз за Хилари добре, Клинтон. Да, аз го познавам. Трябва да ви кажа, че... Голяма топка. Висока топка, да. Но много често и на тях са им вързани ръцете. Разбира се. Кери, въпреки целия си пацифизъм от Виетнамската война насам, виждате, че Кери не можа да направи нищо за тези 4 години в Близкия изток. Нула. Нула. Особено в палестинския проблем. Те, между другото, и Обама го критикуват. Ето, за първ път четохме вчера, че 50 служители на Държавния департамент и такова известни дипломати го критикуват много остро, че нищо не прави. Те па там много воинствени дипломати. Да, но там те са, това е друго крило в Държавния департамент. Да, ясно ме. Ние нямаме такива крила. Ние имаме няколко души в така наречения фризер. Не знам дали знаете. Солови играчи. И слава Богу, че ги има тия стари комунистически. Там ги наричат какви ли не, да вероятно те им дават понякога някой правилен съвет, защото особено за Турция сме много зле в това отношение. Кажете. Онзи ден или вчера беше по една от ефирните телевизии ден отворени врати на външно министерство. Те пак го използваха така, да се похвалят. Вътре колко били коридори, чисти, комуникации, битови заведения, нали, условия за работа. Това е точно така. Но никой от репортерките не каза, че половината от тия прекрасно оборудвани стаи са празни. Празни. Няма специалисти по нищо вече. Има едни 23 годишни момиченца се разхождат с папките и само на лав, на кафе и чакат да стане 5 часа и хайде. Това е поради политическата намеса във външната политика. Забелязвате ли, Турция има закон. Забранява на политическите партии изобщо намесвате и се спазва това нещо, въпреки че е условно. Е това. Сега при Ердоган едва ли могат там да бъдат опозиционери, разбира се, но там не могат да те сменят. Примерно идва една партия и тъй като там при тях пан идва и вече 12 години никаква друга партия, те там... Сега почна и там партизацията, буквално преди 3 дни... Всички кадри на Давутоло бяха разкарани. Виж колко бързо са реагирали. Излезе декрет, да. 50 посланици в 50 водещи столици са преназначени, сменени.
И ние пуснахме репортаж в петък за руско-турските отношения, как се тълкува бързата смяна на досегашния посланик в Москва. Ще оберат пешкира за всичко, вярвайте ли? И Давутоглу, който ще каже, че е дал заповед за самолета. Абсолютно, и това е така. Да. Това е така. И сега турците точно подават първите податки, ще кажат на Москва, ето, ние правим да сменим наследството на Давутоглу, което е причинило и инцидента и така нататък, и пращат в Москва експерт по НАТО. Това не е случайно. Дири Йос, който беше помощник генерален секретар 2010-2013 година и е отговарял за ресор планиране на отбраната и на стратегията на НАТО. Най-важният ресор. Господин Солаков, в Берлин това палячо Карсулу, дето и той ще обере. Върна ли се в Берлин? Той остава в Анкара. Те го викнаха на консултации и няма обратен билет. Назначават нов посланик. А, това е добре. Значи явно сменя се курса. Ясно. Но, питам, защо нашия Сюлейман Гюкче не го пипат? Въпреки, че сега, ако Турция си беше направила извод, удобен момент е смяна на поколенията, 50 посланици в столици. Ама как ще го сменят? Вие забелязахте ли, че цялата ни власт се обърнала към турското посолство с молба да каже, верно ли е това, че няма да се спазва протокола и той мълчи. Еми, няма и той дори ги лъже, че няма нищо не знае. Той се чувства част от правителството. Макар, да го сменят тук. Подадохме определени сигнали на Анкара, че този човек е нежелан и че е добре Анкара да си го прибере. И сега беше момента по този предлог. Кадрова смяна на поколенията, да си го приберат. Нищо подобно. Гюкче си остава, значи те са много доволни от неговата работа. И как не има се доволно? Някой да го е спрял да ходи по митинги? Напротив, продължава да ходи. Ние имаме репортаж после конференция. Да. На вечери и втар в Помашкото. Добре, ще ги видиме само да спусна зрители. Добър ден, ало! Добър ден! Кажете. Ало? Да, слушам ви. Иван Симеонов се обажда от София. Слушам ви, господин Симеонов. Най-много се дразна от термина геополитик. Нищо, казвайте. Нищо, нека... Казват геополитически интереси и с този принцип се оправдават всички злини, които може един народ, една държава да причиня на друга държава. И това се натяква като някакъв от само себе си разбира се принцип. Еми, дивия звяр също има геополитика. Ние виждаме по научно-популярните филми, че зверовете също си маркират своите територии. Така че геополитика, това е един принцип на джунглата. Защо не може да се завиди с взаимно, взаимоизгодно сътрудничество между народите? Ама ще кажа, това е социалистическо. Между прочим, въпросът ми е кой американски гуру измисли това геополитика да се опасва? Ами хибридна война харесва ли ми? Другия сладък термин. Хибридна война, да, абсолютно ми харесва, защото аз виждам, че в нашата интелигенция просто идеологията е Русия е страшната, Русия ни освободила, Русия ни е враг, социализма се отчерва до крайна степен, надбиха в младите, че социализма имало само концлагери. Хибридната там е работата, че левите не пропагандират лявата идеология. Тя ги е срам да кажат капитализъм. Срам ги е да кажат експлоатация на човек от човека. Срам ги е да кажат, че българските чорбаджии са най-големите експлоататели, особено в малки и средния бизнес, защото на друго място по света едва ли така не се плащат заплати или страшно малко заплати, или се бавят заплатите с няколко месеца. Това левите не го казват. А десните в България са силни. Те са действително десни. Господин Симеонов, като ви слушам и вас ще ви причислят към участниците в хибридната война. Разбира се, аз съм ляв и се участвам в хибридната война, разбира се, с цялото си сърце и душа, като аз ще повторя. Неокомунист, марксист, живковист и русофил. А верно ли е, че са ви гонили от червената къща? О, Боже, разбира се, не само от червената къща. Аз съм изгоре, аз съм първия православен новомъченик България, който е жестоко гонен от съвременна църковна политична интелигенция. Преди да се обявите за Левски, ще ви изключа. Благодаря. Добър ден, заповядайте. Ало. Добър ден, господин Солаков. Заповядайте, да, слушам ви. Днес е много интересна темата.
И това е хубаво, че доста време отделяте за това прословото международно право, което, разбира се, най-силните въобще не го спазват. Аз и друг път съм се обаждал. Израел от, е много по-добре от мен, знаете, от 150 резолюции на ООН от 55-та година до днешен ден не ги спазват. Това се отнася и за американците, които разсипаха страните от Близкия изток, Ирак, Иран, Либия и кого ли не, и всякъде имат интереси. Сега, по повод на изказването на Бойко Борисов, и там има един вие, дето го наричате Джугашвили, който му се радва на Бойко и ти... Да, той беше първи в изказването. Не а, именно, именно. Искам да кажа, че Бойко в тия неща просто не знам как ги изрича, но ние така, така сме се навели пред американците най-вече, с тия бази, които тук им даваме и не взимаме нищо. Така че аз съм въобще... Този човек, Бойко Борисов, не го имам за опамик. Аз се чуда как е застанал на пирамидата България. Той, между другото, забележете, той е изстрадал от наивното съображение, че като сме дали няколко бази, като ходиме на заседание на НАТО, сме си изпълнили дълга и трябва да ни остават на мира. Той не знае, че щом си подадеш пръста, ти изхваща цялата ръка. И да, пак ще го заявя и приключвам. Просто... Ето, вие сте грамотни хора, образовани, дипломати, приканите такива хора. И защо такива хора не стигат в управлението на държавата? Може би това е целта на американците да поставят такива марионетки като Бойко, като Плевнелиев, за да няма хора като господин Желев, като вас, нали, да водят дипломацията, да има и да имаме едни държавни, нали, мъже, които като идат да ги уважават. Че Бойко ни го уважават, въобще те му се смеят на този човек, на Плевнелиев. Плещат разни глупости. И не знам, да, аз съм на 63 години, дали ще доживея някога да видя такива хора да управляват България, които наистина милеят за държавата и мислят нещо да правят. Лек ден ми желая. Благодаря, благодаря. Нашето време мина, господине, но дано се намерят. Добър ден, заповядайте, ало. Да. Господин Солаков, стане. Да, кажете, Станимире. Ами, господин Солаков, говорим, нали, тук за нашата балканска политика, за всичко. Ами, нали, народът е този, който избира тези наши управници. Аз мисля, че този народ, това, което вие направихте с вашите предавания за правата на кюрдите в Турция, на другите етнически малцинства, за ставащото в Турция, нито един от тези гласоподаватели, така като тива да гласува, не гласува за когото трябва, а иначе се обаждат само реван колко са лоши нашите управляващи, ми ние си ги избереме. Така че, господин Солаков, всеки един народ сам си заслужава Русията. Нашата съдба е в наши ръце. Да, благодаря. Между другото, господин Желев, тук сте ми дали карти на Черноморския район. Какво означава това? Ами за илюстрация просто... Турски карти? Не, въобще карти, които показват базите, къде... Ага, ясно. Между другото, да. Аз не съм видял някакво, ето ги картите, не съм видял някаква активност от страна на нашия посланник в Анкара, при положение, че от върху нас се сипят непрекъснати фалшификации от местни такива и учебници, и предавания по турската телевизия. Никакъв ефект от присъствието на български дипломати. По-рано, както казвате вие, поне имаше някои бюлетини. Сега нищо, мълчат. А малките справки, които попадат след време, кореспонденцията между посолството, разсекретените, ако мога така да ги нарека, виждаме каква глупост се пише оттам. Те не смеят да направят анализ, господа. Те пишат в един кой си вестник, бяхме нападнати и не казват защо, как, какво. Вие как ще го коментирате? Ами, започвам коментар от това, което говорихме за пътуванията и разговорите. Това, само да... Да, кажете. От апаратната ни показаха страница на вестник Милет, така? Който 24 часа след нашите тук простоти с корабите и... А, какво пише нашия любим Милет? Много добре, подробно описва цялата сага от начало до край, без коментар. Като казва, че България обвинила Турция, че не спазва подписания преди два месеца протокол за реадмисия на нелегалните мигранти от България в Турция, но че турската страна е опровергала и казала, и че българската страна счита, че официално Анкара не е денонсирала действието на подписания от Бачварова протокол. Но след това
малко в едно така напечен среда има много интересно съобщение, което вече е потвърдено и аз искам с две думи да кажа за какво става дума. Знаете, че в Егейско море от 3 месеца насам патрулира група кораби на НАТО, пак флотилия, под ръководството на Германия. И там имаше конфликт между Гърция и Турция, докато почна да действа тая флотилия за ограничаване потока на нелегални мигранти от Турция към гръцките острови в Егейско море. Според Wall Street Journal, който се позвава на източници от НАТО в Брюксел, Турция е поставила условието, чуйте добре, до един месец флотилията на НАТО да си убира крушите и да я няма. Другата информация, която е от вчера, че спор е възникнал след като командването на тая флотилия е предложила на Турция зоната на действие, които са два района сега, те бяха наречени Аполон и Посейдон, но турците възразиха, защото били гръцки, а Егейско море не било гръцко море, стана зона А и зона Б и сега НАТО иска от Турция да разреши още два района, трети и четвърти. Турция е казала, не разрешаваме да се разширява обсега на действие в Егейско море на корабите на НАТО. Какво означава това? Можем да си правим извод. Или Турция е решила отново да пусне лодките към Гърция, т.е. корабите на НАТО да изчезват, или пък НАТО има намерение не толкова да спира потока, а да утвърди присъствието си в тази крайно неврологична зона от проливите Чанаккале, Дарданелите към Сирия. И за отбелязване е, че Турция стриктно следи всяка поява и движение на руски кораб от Черно море към и Сирия. И Турция иска да ги превърне и двете морета в турски езера. Да има контрол. И даже и НАТО и пречи. И ето, НАТО и пречи. Говориме и за точно това, че точно именно това, дето се говори най-после на някой е светнал премиера, че Турция иска да командва нашите кораби, което между другото се оказа, че не е някаква изненада за бившия министър на външните работи Ивайло Калфин, който каза в едно изявление, че това е стара работа и Турция отдавна натиска за това. Значи той знае, но мълчи. Един бив външен министър. Кажете, господин Господинов. Аз се сетих, Стефане, за една стара история, която е вързана с твой последен въпрос. Видяхме на екрана преди малко вестник Милият. Ти помниш един голям журналист от Милият, Абди Пекчи. Като го застреля Акджа, да. Ага. И сега, защо, да речем, ние, нашите български читатели, зрители, знаят толкова малко за дипломатичната дейност на нашите посолства, нашите мисии. Ами, част от отговора, според мен, се крие и в много пасивната или срамежлива българска външнополитическа журналистика, до толкова колкото я има, която да разрови тези терени, да изкара на бял свят всички тези истории, информации, кой какво прави, кой какво не прави, защитавайки или проспивайки националния интерес. Вие се спомните, че когато Хилари Клинтон беше държавен секретар и стана белята в Либия и американският посланник загина, Хилари я разпънаха на кръст. Ние можем всякакви кусури да намерим на американската или на британската журналистика, но трябва да се признае, че там има едно по 10-15 души в тези държави, които ще изядат с парцалите, извинявам се за израза, всеки американски президент или държавен секретар, ако държавният интерес или живота на един американски гражданин, камо ли дипломат, не е защитен подобаващо. Представете си Томас Фридман от Нью-Йорк Таймс да премълчи, ако става нещо нередно. Отново се връщаме в Близкия изток. Томас Фридман е сам евреин по произход, американски евреин, и на 25 години вече взе първия си пулицър, за да отразявайки войната в Бейрут. И пишейки обективно за съдбата на палестинците. Без да се съобразява с държавен департамент, с горно министерство, долно министерство и т.н. Спомнете си по-старите наши колеги, Том Брокол или Питър Дженингс или Уолтър Кронкайт, какво правеха по време на войната във Виетнам. Казвам тези примери, за да напомня, че
Българска журналистика също има дълг в това, тази насока. Не само да казваме колко в кора... Вие ми колко... припомнихте какво направиха германските депутати от турски произход. Онези десетина души, да, които съвсем доблесно защитиха арменския народ във връзка с геноцида срещу Точно. Него. Нещо, което взбеси Анкара и той дори ги обвини, че не били турци, поиска ДНК текст. Представете ли си какво нахалство е това? Има граница на журналистическата сервилност и това нещо ние като професионални журналисти уж би трябвало често... Ма ние допускаме турския, френския посланник, непрекъснато по-рано американския да са по нашите телевизии нон-стоп, някакви подмазващи им са наши журналисти, а па не смее никой да излезе, нито Надежда Михайлова и наречена Ненински, да излезе нещо да каже по турска телевизия, да защити български интерес. Не съм чул Зелена Поп Тодорова, която и тя е почнала тук да обикаля като акула около кръв и тя нещо намдушила нещо тук. Да е излязла нещо по американската телевизия. А вижте го тук Гюкче, вижте го то Дюкаван. Тук непрекъснато и то критикуват вътрешната политика. Недопустимо. Недопустимо, но те го правят. Не ги е страх. Разбирате ли за какво става въпрос? Аз като бях кореспондент в Турция, съм участвал редовно в турския канал 2 ТРТ. Канеха ме хората за Монтреал, за проливите. Интересно им беше възгледа на един българин. Нито един български посланник или консул не смееше да излезе да каже нещо, въпреки че са по-големи специалисти. Е, за това става въпрос. Господин Желев, така ли е? Ама точно така е. Гюкче. Ето го Гюкче. Сега някой ще се обади... ще се Дремджиев да го кани. Сега някой ще се обади и ще каже, дайте пример, че Гюкче се е намесил във вътрешната политика на България. Ами да, Дремджиев по Българско национално радио отделно интервю, само с това. Той заяви, изграждането на ограда по турско-българската граница е анахронизъм, след като падна Берлинската стена, не трябва да делим съседите, съюзниците с нови стени. Първо, защото тази стена ни раздалечава, а не ни сближава, и защото, той го каза това, това гарантирам, тази стена няма да послужи за нищо. Няма да ви помогне. Тоест, ние ще ви залееме, когато поискаме. Стена... Той това го казва, да е. Това трябва да го разбираш, това подтекст. Това го каза Гюкче преди година и половина. Я да видим зрител има. Добър ден! Добър ден! Добър ден! Кажете! Добър ден! Да, слушам ви! Господин Солаков, и много поздрави на господин Желев, който когато го вида, винаги съм щастлива. Искам да кажа, че вашето предаване е страшно много стойностно и полезно за България. Но вие му обидихте преди малко, господин Солаков, когато казахте, че не се вече за политиката. Ами точно вашата възраст и точно вие сте за политиката. И аз се чудя защо не сте такива хора, които каните при вас почти все са стойности. Къде са тези хора? Защо оставяте да батарясват България? И такива неграмотни хора казват и Надежда Ненски. Нас нея са ми отписвали отдавно от политиката. Тя е една подмазвачка, която иска да лапа пари с багажа към всички, които на нея е удобно и... Добре, госпожо, благодаря ви. Между другото, аз се притеснявам за следващият акт, който очаквам от тази посланничка, защото нали разбрахте, че последните поправки в закона Изборния кодекс приеха и се оказа, че според тези поправки шефовете на мисии ще определят секциите. Аз имам лошият пример с предишен посланник, който беше направил тия прочути 140 или там колко секциите. Когато казах, че работи за интересите на Турция, той вече ме даде под съд. Бойко Борисов тогава бавно загря, пак но накрая го свали и го изгони от Анкара. И веднага го назначиха турска фирма, го назначи в управител. Ето такива хора, представете си как те са в досиетата на Турция във всяко едно положение. Когато той направи нещо хубаво за Турция, веднага му се отблагодаряват. Помните, имаше един керван тогава дойде тук. Помните ли един керван с Турция, оня министъра ги прати... Османската империя се завръща. Такъв беше. Керван на мира беше. Намери влак. Той ги прати, този посланник. И влак на дружбата. Да, влак. Керван. Дойдоха тук пред Александър Невски и разбяха само дервиши, дето не се... Точно така. И тъй като казахте, че Данс в момента прави черни списъци, да се обърна към Данс тук от името на нашето студио и да кажа, впишете
телевизия БИТ, Bulgarian International Television, която толкова ловко работи по турска диктовка, че не знам дали бе някой го усещат. Последния път, помните ли, благодарение на това, че БНТ си има изпълнителен там ръководител, който е от ДПС, Севда Шишманова, пуснаха един антибългарски пасквил, наречен Гьоч. Да, видя го в неделя след обяд. Да. След три дена БИТ го пусна също. Значи има една координация между турската агентура Абсолютно. На високо равнище в БНТ, двете туркини, Нери Терзиева и у нас и менката, турските материали. Така че нека ДАНС да ги запише и да ги види. Стига са загледали само в генерал Атанасов и неговите там, кои бяха библиотечно-сарайски комбинации. Господин Слаков, да кажем още кои са за този филм Гьоч. Да. Това е филм правен преди 8 или 9 години. Абсолютно, Ирина Недева. А, така. Горчева от червената Холандия, прихваната от турската разузнаване. И фондацията на времето, Америка за България. Не, естествено, и Америка дава пари, така че сме тазали. Не отдавна, може би преди няколко седмици, един анализатор съобщи потресаващия факт, че в България има 50 000 политици и журналисти на заплата, нали, образно казано, на някаква изгода, на въпроса в Америка за България, на турски фирми или организации, институции, откъдето се хранат, така да се каже. Не истинската им заплата, на която, ето като този журналиста, който кани турския посланник непрекъснато. Да, Дремджиев. Дремджиев, вероятно, истинската му заплата е няколко пъти по-висока, отколкото онова, което... Едва ли, от глупост го прави. Радко, от глупост го правят някои. Искат просто да ги забележат. Не съм склонен да приема, че от глупост го прави. Той, за да те седи... умеят. Един път, като го поканиш такъв посланник, той те кани в посолството. Там ти прави бар. Знаете ги тия старите... султански номера. Господин Слаков, нали си спомните миналия път, като... Ами, аз съм гледал Лозанов, който тук излезе напоследък с една антибългарска книга, наречена Българите. Като дето сме показани на 300 страници без зъби, брадясали, мръсни, това сме ние българите. Фотоснимки с малко текст, колко сме зле като нация, как сме и той, кои е другия автор, Антони Георгиев, който издаде турците. Да. Хубави хора, ма хубави, турският посланник го представя, ама после извадиха книга, не българите, те по-още по-хубави. И най-накрая българите, буклука. И Гого Лозанов излиза и казва, това е удар срещу българския национализъм, ние сме горди. Какъв национализъм? Кой си ти бе, Гого, който беше първо мекере там на тези, на ЦК, на БКП, там имаше списък, кога служена дъщерята да е член на ЦК в клуба на журналистите. Енчо, помниш ли го клуба на журналистите? Имаше една маса, на художниците, те седеха една група, които ни даваха къл как да живеем и избън станаха седесари пост. Ето, това са хората. Даже написа книга Сърцето ми отдясно. Кво искаш от такъв човек? И то го сложиха цензор. 12 години беше цензор. Срещу национализма и патриотизма. Само това говориш. Друг типичен пример, сега за първ път го казвам, защото съм вътре в историята. Преди около месец емисари от, разбира се, близки до Лютви Местан, от Кърджали, миналата година регистрирали някакво дружество Алтай. Води се неправителствено, правозащитно и така нататък. Председател на така нареченото дружество, което са един файтон хора, обаче за тях стои политическа сила, аз казах коя, отиват в Одрин. Предварително им са осигурени срещи не с кого да е, а с кмета на града, кмета на Одрин, областният председател на партията на сивите вълци, партията на националистическото движение, и областният председател на, на партията на национал-исламистите, на Ердоган. Те го приемат той като голям представител на България. Той им връчва проект на закон, който моли да бъде внесен в турския парламент, слушайте добре, и да бъде прият и турската страна, турската държава да упражни контрол върху изпълнението на този закон в България. В закона, предложен от тия кърджалийски емисари, има две точки. Да бъде забранено храненето на мюсюлманчетата с християнска храна, разбирай, свинско месо, в детски градини, забавачници, училища
и болници. Те и Германия работиха на този номер, но Германия реагира там този номер. И втора точка от закона, който те искат да бъде гласуван в турския парламент в Анкара, е да бъде задължително обучението, преподаването на турски език в системата на държавното образование на Република България. Еми, това е стара след идея. След това, така, обаче, те поемат ангажимент домакините и казват, да, ние ще направим необходимото такъв закон да бъде внесен в турския парламент, да бъде гласуван и ние ще следим за неговото спазване в България. Вие можете ли да повярвате, че се е стигнало? Да, билет, така, билет. Георги Кулов има известен журналист в Кърджали. Той води там един сайт. Георги Кулов, много патриот човек. Написал също нещо подобно критично за мисията на това дружество Алтай. И тия, моля ви се, преди една седмица пращат писмо до главния прокурор, че са обидени, подложени на дискриминация и че автор на тая публикация внасял разкол и омраза между българи и турци, защото той е критикувал тяхното... Ами вие виждате ли, че самия Лютви Местан нарича патриотите фашисти? Точно така. За него фашист и патриот е равно... И това всичко му е подсказано. Той отскоро го говори това. Имаме зрител. Добър ден, заповядайте. Ало. Ало. Да. Искам да говоря с господин Солаков. Да, говорите, слушам ви. Добър ден, господин Солаков. Добър ден. Независимо от всичко, аз пак ще наблегна на темата... световните господари. Не смятате ли, че тия отмятания на Бойко Борисов днеска каза едно, утре друго? Аз очаквам в най-скоро време това, което той го каза за флотилията в Черно море, че ще бъде отхвърлено от него, или не отхвърлено, а по-точно завуалирано. Ще каже, че не сме го разбрали. Така. И ще следиме сега. След този възторг, с който почти целокупният народ го прие, малко трудно ще му е да даде на заден ход. Аз искам друго да припомня на уважаемите телезрители и на вас. Преди две седмици имаше сбор на така наречения клуб на билдърбергите. Да. Аз, колкото и да не ви е приятно да говорим на тази тема, като, нали, че това е един вид световен заговор, но това е крайно време вече това да се открито да се говори. Аз смятам, че това решение за флотилията в Черно море е взето именно на това заседание на билдърбергите. Не, те се занимават с други въпроси. Те се занимават предимно с икономически и културни въпроси там. Аз ги гледах лично, да. Участниците ги давах. Но там има една тънкост, там беше Кристалина Георгиева, помните ли? Помна, и там беше и Барозо. Да, и това ще го обсъдиме сега. Благодаря ви. Между другото, чухте ви за това, че Барозо е лансирала госпожа Кристалина Георгиева за евентуална кандидатура за ООН. Ето и ето пак отново си правим ние българите някаква шизофренно разделение. Ту Бокова, ту Георгиева и Бойко Борисов. Тук, ако трябва да е мъж истински, трябва да излезе да каже нашата кандидатура еди коя аз. Той обаче каза един път, че е Бокова. След това Плевнелиев в половиността каза. След това изведнъж посланник Тафро го махат, защото казал, че той не признава Бокова. Какво става, господин? Вие самия казахте, че ООН-ето е важно нещо и ако ние наистина успеем да се преборим, ще бъде голям успех за България. А сега сами си минираме достъпа до ООН, до генералния секретар. Това, което става, е тъжна история и аз съжалявам лично много за тая картина, защото ако се вземат отделно различни наши представители, те имат много качества. Аз познавам повечето от тях. Проблема е, че ние отново искаме да слугуваме на няколко господари едновременно. И не мога да се разбере сега, точно да. На кого. И кой на кого служи. Да. Сега, другото, което така някакси деликатно се примълчава или хората, може би не го знаят много хора, но какво е ООН? ООН е един официален клуб на 200 държави и косур. Където обаче истинските собственици, чорбаджии, както казваше Захари Стоянов, са петте държави, членки на Съвета за сигурност. Те решават кой ще бъде следващия генерален секретар на ООН. Да, без да вземам страна
кой кандидат е по-добър, по-лош и тъй нататък. Искам да остана неутрален. Но то трябваше да, ние да си го определим и край, който изберем. Първо, да. Нашето правителство прекалено дълго се мота с изясняване на позицията си. Първо. Второ, при цялото ми уважение към тъй наречения върховен орган на ООН, Общо събрание, General Assembly, петте държави членки вземат истинското решение. И сега тук е въпроса, тези петте държави членки, какъв човек искат. Ето, за това почти никога не се дискутира. Търси се, трябва да ви кажа, обикновено се търси генерален секретар, който да е послушен, който да внимава какво прави, който, особено след Кофи Анан, който е един от малкото, като махнем Дак Хамършелд, началото на ООН, втория генерален секретар. 60-та година, да. И Кофи Анан, който има куража. Аз съм го гледал, 8 години съм наблюдавал работа на Съвета за сигурност и Общо събрание. Кофи Анан, може да много кусури може да го намерите, но беше един от малцината, който можеше да удари шамар публично на някои от великите сили, понасяше си след това, разбира се, наказанието за това, но той имаше, както тут, нашия колега Томето, Тома Томов би казал, той имаше топки. Да. Извинявам се. И не случайно му вгорчиха последните 2 години от живота. Сега, видяхте веднага след Кофи Анан, който каза, той и това, което на английски се казва naming and shaming. Той казваше, вие, тази държава, вие, аз ви поисках, ви умиротворителни сили на американците и на французите. Канадският генерал плачеше от Руанда и от Бурунди да му се пратят войници на ООН, сини каски. Съвета за сигурност не си мръдна пръста. Ми вижте Сирия. 5 години Съвета за сигурност не може да се разбере какви, как да се изпълни собствените резолюции. При това положение, след като Кофи Анан им създаде доста неудобни моменти на, както казва нашия премиер, на големите началници, значи търси се човек сега, който да е удобен и да не създава. Вие помните ли... Бан Ки-мун е такъв човек. Вие помните ли, Курт Валдхайм го знаеха, че има досие на нацист, но го приеха, тъй като го смятаха, че могат да го манипулират. Да. И накрая го пак удариха. Удариха го, да. Така че тази машинария в ООН е много сложна. ООН безспорно е нужна институция. В ООН понякога се върши много полезна работа, но като всяка бюрокрация международна, а и не е само тя, като всяка институция, която е сбор от интересите на много от нейните участници, да, в края на краищата, да, връх взимат истинските собственици и те налагат на света онова, което искат. И в този контекст, сега вече битката за генерален секретар на ООН може да излезе от това, което ние сме си представили. Един португалец има много силни позиции. Бившият шеф на Върховния комисариат за беженците, Антонио Гутиереш, 2 пъти министър-председател на Португалия, ако не ме лъже паметта. Имаме една много силна кандидатура от Нова Зеландия. Англичаните я поддържат. Хелън Кларк, да. Хелън Кларк, която е много кадърна жена, между другото. Нищо не може да се каже. Ако използваме нашия уличен жаргон, играта за гробя. Ние ги жардисахме с нашите вътрешни игрички. Билдеберг, господин Ханджиев, какво зрителят твърди, че това е световното правителство, което решава едва ли не и няма смисъл другите да играят на този терен? Вижте сега, да, Билдеберговия клуб напоследък много често се спряга едва ли не като световно правителство. Въпреки, че има и други информации. Човек, ако се поразрови малко в нета, ще види пък кой дърпа конците на този Билдербенговия клуб. Някои твърдят, че това са 50-те фамилии. Други разширяват малко този кръг, но така или иначе остава 1 милиард срещу останалите 6 или 7 милиарда. Изненада беше, когато поканиха Камов, нашият политик Николай Камов, помните на времето, просто беше сензация, защото до този момент бедна България не се беше разкрил Камов. Да.
Да. Дали пък наистина се оглеждат, не отглеждат, а оглеждат бъдещите лидери там? Ами вижте, така моето, това, което чете и но явно, и че не го харесаха, защото не го лансираха. Да. Да, но мисля, че това е някакво пирамидално устройство, което Билденберговия клуб взема своето място. Има някои протоколни лица, които са за прикритие там. Да, за параван. Които имат някакво място. Да, но всъщност играчите... Те не са, както каза Енчо преди малко, господарите на светорешаващия орган, петте страни членки за света. Ето много такива вече клубове, Давос, като се събират зимата и там са, имат претенции, че те управляват света, икономиката. Ами, нали сме в турбулентна сега Путин лансира някаква нова идея за огромен евроазийски съюз и както каза Енчо тук за Китай с много важна роля. Енчо там такава идея той в Санкт-Петербург сега лансира. Какво може да се намеси Китай? Това ще извади ли Русия от изолацията спрямо останалия западен свят? Има един много интересен феномен, да, се наблюдава в тези подвижни пясъци политически. Да. Те са като дюни. Където духне по-силен вятър, там се местят дюните. Също е сега положението с Китай. От една страна Русия ухажва Китай и се опитва да го спечели на своя страна. Американци също флиртуват с Китай. Но Китай, не случайно има 5000 годишна история, също има свои интереси и Китай много внимателно балансира и предлага идеи то на едната, на единия комшия, то на другия, от великите, следвайки обаче своите собствени интереси. Китай никога не разкрива до край своите карти. И в това отношение ние имахме миналия век, който беше до неотдавна, имахме двуполюсния модел. След рухването на Берлинската стена стана, кажи речи, еднополюсен за около 20-тина години, особено когато на върха в Кремъл застана един изключителен артист, наречен Борис Николаевич Елцин. И сега вървим обаче към нещо, което е много интересно, ново. Триполюсен модел се появява. Три големи сили са в света, като Китай е предимно икономическа сила за сега и малко по-слаба военно отношение. Русия е супер силна във военно отношение. Икономиката слаба икономика, още е в крехко състояние, айде да кажем, по-дипломатично. И Америка, която е все още и едното и другото. Но в Америка, както един наш колега каза наскоро, се борят също две тенденции. Едната се води в момента от Обама и негов кръг симпатизанти, които искат малко повече, айде да не казвам изолационизъм, но малко по-премерена роля на Америка, по-прикрита в световните игри. Други, които залагат на експанзионизма. И сега, в цялата тази история, много е важно сега, американските избори, кого ще ни предложат като президент след не чак толкова много месеци, кой ще оглави Белия дом, и кой ще застане зад него. Една част от тези младежи в Билдърберг, за които говорихме, между които много активна роля играеше дълги години бившия държавен секретар Кисинджер. Той и сега е бил, нищо, че е преклон на възраст. Да, 100 години. И един друг, който е изключителен дипломат, много опитен човек, патриции по поведение. Знаете го, той е бил в България 90-те години. Збигнев? Държавен секретар беше. Не. Това е... Полански? Не. Това е, сега ще ви кажа, един от Джеймс Бейкър, трети, Джим Бейкър. Да. Той с Младенов имаше много остри разговори. Джим Бейкър е единия от интелектуалните мотори. Или поне И те имат някаква роля. Но, както ти каза, не е само Билдърберг. Тук е икономическия кръг около Давос. Тук, разбира се, Путин прави също с Валдайския клуб. За него малко се говори, трябва да говорим. Но там е интересно. Да. Там става един нов полу-Давос, полу-Билдърберг. Също е тия срещи в Санкт-Петербург, като ги прави. Да, там има доста мобилизация на интелектуалния елит. Русия търси нови. Искам да допълня това, което каза Енчо, за ролята на Китай.
Тя действително е невидима, външно е балансираща между другите две суперсили, но напоследък се появи една информация, по-точно доста информации, които подсказват, че Китай вече взима страна. Ето, например, миналата година, доста преди в пика, така да се каже, на бомбардировките срещу ислямска държава, руските самолети, изведнъж се оказа, че китайски самолети също участват в тази бомбардировка. И без да се дига шум много. Без да се дига шум. И тази информация дължим на американския разследващ журналист Уейн Матсън. Той казва, китайците решават да преследват противника на негова територия. Оказва се, че имат над 200 терористични акта на територията на Китай от страна на ислямизирани уйгури, да, които ние сме говорили отдавна тук. Които минават в Турция, там получават школовка, оттам ги пращат в Сирия и Ирак да се окървават и ги връщат обратно в Китай да извършат терористични актове. А там ги избиват масово, поголовно, за разлика от дето ги мотаеме ние тук. Така да. Че... Ако трябва така да гледам в перспектива... Няма го Кънев, нашия Кънев, да ги спасява уйгурите. Това е, даже аз си мисля понякога, че може би има някакъв консенсус постигнат между новия ръководител на Китай Си Цзинпин и президента Путин по отношение на някакъв карт-бланш китайците да децвика постепенно и бавно да участват в икономическото развитие на Сибир, защото това е празно пространство. Русанците, то отдавна върви, но става въпрос някаква институционализирано. И не случайно тръбите вече руските отиват на изток. Имаме зрители, уважаеми зрители, за малко ви изключих, но вие ще се включите, защото тук нещо ми се развалиха копчета. Ако имате желание, сега е момента, линиите са свободни в момента, ако искате може да... Ето, имаме... Добър ден, заповядайте! Ако имаме... Ало? Да, слушам ви, кажете! Ало, добър ден! Добър ден! Господин Солаков, първо поздравявам вас и целият екип за чудесното ви предаване, което е едно изключително журналистическо предаване. Второто нещо искам да ви кажа, че преди малко казахте нещо, което не е точно така. За възрастта. Вижте, кой управлява в Европейския съюз? 25-30 годишни ли са? Говорите за Кисинджер. Ами имаше един полски президент, който имаше съветници по на 70-78 години. Ма те са мозъци съветници и става въпрос не за такива за активни политици. За това става въпрос. Добре, хубаво, не за активни политици, но такива хора като съветници ние имаме ли? Вижте какви са съветници. Не да знам вече какви са съветниците. Той има ли съветници? То за съжаление... Каниме някои тук, виждате, има млади хора, тук господин Тома Биков идва от другите съветници. Искам да ви кажа, че не трябва вие и хора като господин Желев само да се занимавате с коментари, да се включите активно в политиката, дали като съветници, дали като ръководители на някакви, да речем, направления и така нататък, но тези хора с опит, онези нямат опит, разбирате ли, аз като гледам нашия външен министър ми се плаче. Има една поговорка на един народ, който казва «Оплачи се, Господи!» Значи, като го гледаш, чак Господ да отиде някъде да се оплаче. Между другото, неговия прощапулник беше в това студио, много млад беше той, когато тръгна по този тежък трънлив път, обаче нищо не е научил, за съжаление. Да, за съжаление, да. Благодаря ви, господине. Добър ден, заповядайте, ало. Добър ден, господин Солаков. Заповядайте, господин Орумов, вие ли сте? Да. Кажете. Сега бих искал да ви е възможно следната комбинация във връзка с флотилията в Черно море. Защото при гледането на бюджета за обновяване на българската армия, така за въоръжаването й, стана въпрос, че сме щели да произвеждаме кораби тук. Да. Е ли възможно при това положение да ни се пратят за сглобяване почти готови кораби, да ги пишеме като наша флота, или пък проформа уж сме ги купили,
и пак да си навлезат чуждите кораби под наш флаг, за да засилиме. Много е сложно това. Много е сложно, господин Рубов. Е сложно, ама мисля, че... Всичко е възможно, обаче аз не виждам защо трябва да го правим, защото вижте какво, реакцията на руснаците ще бъде безмилостна. Ние колкото и да се мъчиме тук да заобиколиме, да заблудиме и така нататък, виждате... Аз съм сигурен. Сигурен съм, но въпросът е, че може да се направи. А, и един въпрос към господин Желев, ако ми позволи. Да, кажете. Ами, нощеска някъде по малките часове изтече новината за някакъв скандал в Турция, да, по въпроса за фалшивата диплома на Ердоган. Да, това е много хубав въпрос. Благодаря, господин Румов. Сега ще чуете господин Желев. Кажете, Желев. Аз предполагах, че за друг скандал, за друго от тази нощ, защото има две жестоки стълкновения в Истанбул, да не говорим за огромните горски пожари по Силивке, Бодрум, там Перлата... Кажете за дипломата, защото ни остава една минута. Дипломата има официално издаден документ, господин Румов, от Мармара университета, че Ердоган е дипломиран, завършил, всичко е законно, а онзи ден намериха годишник на випускниците, там на страница, примерно 365-та, фигурира името на Реджеп Тайип Ердоган, като дипломиран, завършил курса на обучение по тази специалност на университета Мармара. Така че скандала според мен е приключен, защото вече намерих... Само на Тодор Живков не намериха диплома. Колкото и да беше търсен. Копането продължава. Да. Нека кажем няколко думи сега за една от важните теми, именно президентските избори в Съединените щати. Тук е господин Енчо Господинов засегна въпроса, но новините от щатите, особено съчетани с последните кървави събития в Орландо, господин Ханджиев, показаха, че имат сериозен структурален проблем политическото пространство в Америка. Според вас, особено факта, че всеки полудял там притежателно оръжие може да ви тегли куршуми и да се обяви за ислямист, какво означава това? Аз не знам какво означава, аз имам някакво впечатление. Тоест започна да става модно да си ислямист, така, въпреки че не си. Сега, нали? Информационният поток, ако следи човек внимателно, да, какво става в Америка в навечерието на президентските избори, т.е. още не е номиниран официален кандидат и на едната, и на другата партия, преобладават прогнози, че в крайна сметка ще се наложи военно-промишления комплекс, големите магнати, олигархията, да поставят, защото това изборите, не би го нарекал избори, но да назначат Хилари Клинтън за президент на Съединените щати. Сега обаче, след тая касапница в Орландо, изведнъж изниква друг въпрос. И ограничаването на тия терористи по физически начин, както предлага Доналд Тръмп, изведнъж става популярно като идея. Сега, другия въпрос е как ще се осъществи това физически, как ще турят една бариера на, т.е. да дигнат една бетонна стена по цялата мексиканска граница и така нататък. Аз не смея да прогнозирам, защото това е голяма игра, където... Но между другото, забележете, господинов ще ни каже, може би, факта, че Тръмп директно обвинява Обама в безволие да се справи с много важни проблеми според него на Америка и за това, че са една и съща партия с Хилари Клинтън, наистина поставя Клинтън в доста сериозна позиция, трудна позиция. Фактически са две партии. Въпреки вашите прогнози, че военно-промишления комплекс ще я сложи там, защото някои пък анализатори твърдят, че Америка се готви за война. И трябва точно такъв. Точно, нали, така. Да. И даже напоследък казвам, че двете партии не са републиканска и демократична, а са системна партия и антисистемна партия. Но и ония, който беше нейна съперник, и той беше антисистемен. И той е антисистемен. Да. Но има един друг момент. Поддръжка на Тръмп, голямата поддръжка на Тръмп, не идва толкова от политическите партии, говорим в численост, а от така наречената, да я наречем, работническа класа на Съединените щати. И тя се оказа, че е доста, защото доста тя е разширена вече. Заплашена класа, да, от офшоризацията. Промишлени предприятия се закриват, премесват се в третия свят, така наречен трети свят, и те остават без работа. Идват гастарбайтери, главно от Латинска Америка, тия латинос, и получават
техните работни места срещу в пъти по-ниско заплащане. Това е също заплаха за бъдещето на Америка. И Тръмп усеща тоя, е хванал тоя проблем и се опитва да чрез президентски избори... Енчо, какви са шансовете на Тръмп според тебе? Аз мисля, че той все още има шансове. Зависи до каква степен хората, които дърпат конците в Америка зад колисите, ще решат какво да правят. Отначало беше много като карикатурен образ да, представен, но сега напоследък... Но нещата се да, промениха. Да, да. Както каза Радко, първо Тръмп така, на лучка горе-долу настроението на обикновените американци, да не казвам онова леко пренебрежително определение, червените вратове, тия в средата на Америка, като махнем източното и западното крайбрежие, където е, да речем, интелигенцията, цвета на Америка. Но проблема е това, че Тръмп си остава за много хора, особено за истаблишмента, екстремист, за елита, остава несериозен човек, неподготвен човек, непредсказуем човек и те гледат на него с пренебрежение. Обаче остава пък и омразата към Хилари. Хилари недолюбвана в, като цяло в, сред много американци. Въпреки, че елита на Демократическата партия се опитва да я наложи. В това няма съмнение. Тук вече нашите нови учители, приятели, съюзници, имат в арсенала си изпитани практики и инструменти, които могат в определена ситуация да окажат влияние. Не искам да използвам думата манипулират, но не е далеч от истината. Могат да окажат влияние върху изхода от изборите. Първо, както каза Радко, все още двете национални партийни конференции не са минали. Те ще номинират по един кандидат от двете партии. Първото. Това е официалния път. Второ. Ако се стигне, както ако се спомнете, ако не се лъжа, 2003-2004, когато се сблъскаха републиканци и демократи при последното преброяване на... Гори Буш, да. Да, Гори Буш, долу в Флорида. Да, наръчното беше. И какво стана? Помните, нали? На косъм. Отидоха двамата най-елитни юристи на двете партии. Забележете кои бяха те. Уорън Кристофър, който след това стана държавен секретар. Да. Уорън Кристофър беше юриста на Демократическата партия. Който трябваше да спечели битката срещу кого? Срещу Джим Бейкър, също държавен секретар, елитен юрист. И те започнаха преброяване на дивите зайци, ако перифразираме Георги Мишни. И се стигна до една минимална разлика, така на косъм с... Така, 5 гласа, да кажем. Така, няколко хиляди гласа. Да. Като в Австрия. Но юриста Джим Бейкър победи юриста Уорън Кристофър. И така... Буш. Професор доктор Буш дойде, джуниор, дойде на власт. Другата част от хватките са тъй наричаните суперделегати. И това, дълга история няма да навлизаме. Тук обаче при суперделегатите има едно подозрение, че в последния момент може да се появи нов играч при демократите. И то Джон Байден. Може да е Джон Байден. Да. Може старите слухове за Блумбърг да се появят. Да. Стария кмета на Нью-Йорк. Така че с... играта с супер делегатите също е много интересна. Те като традиция идват от Хюбърт Хъмфри насам и от Виетнамската война в машинарията на изборната на Америка. Но и въпреки, че са част от практиката на Демократическата партия, републиканците също го правят. И там на практика, за да опростим нещата, има супер делегатите са първа класа делегати, които решават сами без разлика на партийното решение. Те решават на кого да се даде номинацията. Докато другите делегати, втора класа, обикновените, те спазват партийните линии, каквато по места, където са избраните, им се каже за кого да гласуват. И там вече при тази игра може отново да докараме сметките по начин, който вече дали ще е Билдърберг, дали военно-промишленият комплекс или някой друг комплекс, да се изберат човек, който те си искат. Ето, добре, господин Желев, вие какво смятате? Има ли шансове Тръмп? Вижте, не съм специалист по щатите. Между другото, важно е, особено за Балканите, защото знаете, че балканската политика на демократите винаги е носила неприятности. Винаги съм предпочитал републиканците, аз, защото така са по-откровени, по
предсказуеми и така нататък. Но този път ни поставят и те сега, загадка. Едно мнение мое, както са тръгнали нещата, опасявам се, че в решителния момент това, което стана в Англия онзи ден с Джо Кокс, може да се повтори в щатите при тази дивотия. Тоест да се върнат към старата практика да застрелват кандидат. Да има политическо убийство. Да, да, защото напоследък виждам... Боби Кенеди. Да, при митингите на Тръмп, неговите обиколки, да непрекъснато възникват протести, сблъсъци. Арести има. Арести. Полицията се намесва, но аз не знам до кога полицията ще продължава да се намесва и кога тя ще се намеси на едната или другата страна. Завършвам. Много съм впечатлен от краткия диалог, който възникна вчера, когато Путин даваше интервю за кореспондента на CNN. Вие го знаете сигурно, един мургав така. Фарид Закария. Точно така. Главен редактор на Newsweek. И какво казаха? Аз не съм. Той го попита, господин Путин, вие напоследък правите изказване за изборите, които остават впечатление, че вие симпатизирате Тръмп, на Тръмп. Той каза, че няма да отрека, аз съм го нарекал колоритна или запомнища се личност, но кажете ми вие за този, какво друго съм казал. Ренци се засмя много интересно, защото те си имаха някаква приказка, Путин и Ренци явно са говорили за Тръмп, и след това го попитаха какво мисли за жени президентки, там беше Нурсултан Назарбаев, а той има три дъщери, и той каза, че нищо чудно те да станат президентки на Казахстан, при положение, че той вече има гласуван закон до животно, той и така нататък. И за Хилари Клинтон стана дума, той посочи Лавров, вика, аз не я познавам Путин. Лавров, да, каже. Да, Лавров вика с нея, се разбират, питайте го него, Лавров се почеса и се позасмя и това беше. Имаме зрител, добър ден, ало. Добър ден на всички. Заповядайте, да. Да. Както казахте, вече османизма пак се завръща. Той не се връща и османизма не се връща доганизма. И османа вече много-много дълго го няма. Като имам предвид, не само се завръща, а той действа. Действа! Доганизма действа или турско робство. Турци пряко са месец на вътрешните работи и нашите се ослушват. Борисов се ослушва, Пенелия се ослушва. Главният прокурор се ослушва какво ще им кажат те, за да могат да работят, да могат. Те не знаят какво да направят на нашата държава. Нашата държава цари голяма хаос. Добре, господине, ясно разбрах, успокойте се. Хаоса, той у нас като че ли е начин на съществуване тук. Преди да минеме за състоянието на Европейския съюз, който ние сме, така бих казал, периферни членове, нека да видим една анкета във връзка с този проблем на нашите колеги. Ще си запази ли вида Европейския съюз, ако Англия го напусне? Мисля, че не. Защо? Защото Англия е една от големите държави в Европейския съюз и мисля, че играе огромна роля в него. Ми едва ли. Благодаря. Знам ли. Няма да е в същия вид. Ако продължи, поне няма да е в същия вид. Не, разбира се. Защо? Еми, защото се лишаваме от един голям партньор. Значи, убеден съм, че ако Англия напусне Европейския си вид, няма да запази това, което в момента, защото съм сигурен, че просто Европа се клати, а пък Англия е много мощна държава и паундът не е за подценяване. И еврото ще се срине. Абсолютно съм убеден. А пък Европа в този вид, както знаем всичките, без да заблуждаваме, тя от доста време се клати, пък и бежанците. То е една голяма тема на дискусия, която едва ли мога да ви отдела толкова време, пък и ви имате, за да ви отговоря веднага всички въпроси. Ами Европейския съюз си го запази. Как няма си го запази? Защо Англия е една от най-големите държави? Ами Англия е държава, наистина е държава. Аз съм обиколил света, знам Европейския съюз, нали, обиколил съм в много страни. В чужбина съм бил, в Париж съм бил, в Италия съм бил. Значи аз бих казала за излизането на Великобритания, че за Европейския съюз това би довело до още по-засилени националистически тенденции и движения, които
са в ущърб на европейската интеграция и нейното задълбочаване. А що се отнася до другите страни, конкретна заплаха, аз не мога да преценя в какъв смисъл би могло да има. Имате предвид някакъв геополитически конфликт? Ами, според мен, въпрос на време е подобряване на отношенията между Русия и Европейския съюз. Първоначално икономически спремахване на санкциите и след това и политическите, като те са взаимозависими. Не, мисля, че няма да запази същия си вид и аз лично съм против тяхното излизане, защото ако до момента сме достигнали някакви успехи, то е защото сме били всички заедно и тази идея за отворено общество, икономически погледнато или културно, имам чувство, че се върне стъпки назад, ако те излезнат от Европейския съюз. Не мога да ви кажа, не знам, не съм гадателка, но предполагам, че ще има някаква промяна. Но каква точно, не знае. Добре, а вие за или против сте всъщност напускането на Англия от Европейския съюз? Против съм. Мисля, че Европа трябва да бъде обединена. Всички държави да са вътре в нея и да така ще бъдат по-силни и стабилни. Коя е най-голямата заплаха за европейския континент? Русия, Турция или Азия? За Турция или за Европейския съюз? Азия. Азия. Защо Азия? Защото са континент. Определено. Азия ми се струва, че... Да. Добре. Значи аз съм напълно убеден, че Русия не е никаква заплаха за Европа, а по-скоро така се получават нещата и от турска страна, и от, другите държави, че все едно, че те представляват, че Русия е заплаха. Русия никой няма да тръгне срещу България и срещу Европейския съюз, защото ние сме все пак една раса, едно мислене, едни хора има много общи неща. А самите американците, според мен, с помощта на НАТО и техните представители, както днес гледам и Соломон, после неговото тъпо изказване, което ми е комшия, каза да факто, че едва ли не руснаците трябва да бъдем силна държава срещу тях и по някаква сила да ми се предоставим с армия, с войска и с алианс и с мощност за Румъния, България и Турция, за да може да клекна срещу нас. Ама българския народ не ще е война и никой не е за войната. И Европа едва ли те са готови за война. Това за мен са пълни глупости и някакви игри, които не могат да си го обясна за нормален разум. Може би температурата им помага нещо да им обърква мозъците. Ще се въздържа от на този въпрос. Така да смятам. Има, да. Защото гледам, нали, гледам по телевизора какво става тия заплахи там с търците или нещо там. Ами мене притеснява, че се говори, че се поставя под съмнение споразумението, което беше подписано за бежанците, но се надявам да се намери компромис между двете страни, да се запази това споразумение и да стане работещо. Това е сложен политически анализ, но предполагам, че всеки, който всяка голяма сила, която има намерения, които са различни от тези на групата, а групата Европейския съюз, ще представлява един вид заплаха или съответно настройване към новия фактор, Русия или някаква друга голяма сила, като Китай. Мисля, че няма заплаха. Защо мислите така? Защото живеем в 21 век, за това. Само след 4 дни, уважаеми зрители, в Великобритания ще се състои референдум, както знаете повечето от вас, който ще се решава дали да остане тази авторитетна страна в рамките на Европейския съюз. Както казаха тук моите гости, така да се каже, везните накланят напоследък и за оставането на Англия, въпреки че до сега всичко сочеше обратното. Уважаеми господа, какви ще бъдат последствията, господин Желев, кратко, ако наистина Англия излезе и по-точно за страни като нашите? Това е... Икономическите предимства. Първо, психологическия стрес, той ще бъде усетен веднага. Реалните политически, икономически, културни последствия ще бъдат ясно чак след година и половина-две, когато реално ще почне да действа процедурата по напускането. Невероятна катастрофа ще бъде, ще бъдат основно преработени много договори за десетки милиарди.
семейства, инвестиции. Просто кашата ще е тотална. Просто ще само... започнат и да гонят нашите там. Да, разбира се. Ще почнат да бият нашите. Да, да. Освен това се чуда на Камерън. Той инициира. Той и е после винал... и се обявява против. И след това сега вика, гласувайте за оставането. Ама той успя да шантажира Брюксел, като ги постави преди две години по това условие, да се измъкне там каквото искаше и сега вика, гласувайте за оставането. Най-интересното, което е за мен, че Камерън каза, и затова му свалям шапка, за мен той е достатъчно. Дори да бъде подписано споразумение за премахване на визовия режим за турските граждани, ние сме ни при чем, ние сме вън от тази сделка, ние не сме член на Шенген, ние не сме участвали в преговорите, нито един турчин без виза няма да кацне на... Вие остров. Само от това се интересувате. Еби това ни интересува, добре, господин, разбира се. Господин Ханджиев. Аз като наблюдавам през последните месеци, каква масирана пропаганда беше. Ужасна беше. Едва ли не апокалипси ще настъпи в Европа от излизане от Брексита, от излизането на Великобритания от Европейския съюз. Бек! Се си да. Мисля си, че или така стигам до изводът, че това е някаква игричка и няма да бъде изненадан, ако през следващите три дни Великобритания успее да постигне някаква отстъпка голяма, фундаментална отстъпка, всъщност, според мен, това е битка за надмощие вътре. Тоест, госпожа Меркел да даде нещо. Точно, да. Това е битка, кой да управлява Европейския съюз. Вие помните шотландския референдум същото беше. Абсолютно по същия начин. Сценария абсолютно. Да. Значи, Великобритания иска да получи надмощие, т.е. над Германия, да управлява Европейския съюз. Да. Енчо, какво смяташ? Ти смяташ, че нещата се обръщат? Има нещо вярно с това, което моите колеги казват. Аз искам да отида малко към няколко други аспекта. Първо, без съмнение, Лондон шантажира Брюксел в един такъв по-директен конфликт, който ние за по-кратко наричаме референдум. Второ, аз мисля, че вероятно избирателите ще се слушат и в гласа на Лондонското Сити и хората, които държат големите пари в Великобритания, също ще имат право на силен глас по време на референдума заради парите, които текат в Лондон. Лондон все още остава заедно с Ню Йорк, най-големия финансов център в света и това несъмнено би имало доста неприятни последици както за Европа, така и за целия останал свят. Поради паричния поток, който се върти в Кора. Поред някои анализатори е дошло време да разберем дали наистина Съединените щати, защото се смята, че те ще имат последната дума, и знаете колко са зависими англичаните напоследък от тях, са решили да приключат с проекта, наречен Европейски съюз. Някои смятат, че той е в клинична смърт и щатите смятат да го доубият именно чрез внушението и излизането на Англия. Тук се припомня, че Робер Шуман, така обявен доста така ласково за баща на Европа, е бил човек на ЦРУ. И че той един седи в дъното на този американски проект за създаването на едно общо европейско правителство, което да бъде манипулирано по-лесно от щатите, колкото страна по страна. Господин Желев, виждам, последните че... ми думи, за да не губя време. За мен отговор на всичко това, което обсъждаме, трябва да се търси и в едно решение на парламента на Швейцария от този ден. През 1992 година Швейцария подаде официална заявка за приемане. И се отказва. И със закон казват, тази заявка вече е анулирана, тя е невалидна, ние не искаме да ни приемате в Европейския съюз. Което говори, че плъховете напускат кораба, като дори едно много интересно заглавие имаше от един наш колега Светло Терзиев, Европейския съюз без Великобритания, Турция, защо не? Значи има и такива вече, нали, че такива тежки кораби като Англия и Турция са недобре приети в тази страна. Имаме последен зрител. Добър ден, заповядайте! Добър ден! Алло! Алло, добър ден! Слушам ви, кажете! Поздрави на всички господа в студиото. Благодаря! Искам само да ви кажа,
господин Енчо Константинов, мисля. Господинов. Предполагам, че той е специалиста по американските въпроси. Искам само да напомня, че когато дадени кръгови в Америка решат кого да избират, те го избират. Има една хубава книга, изляза наскоро, която е под наслов най-добрата демокрация, която може да бъде купена с пари. Може би я знаете. Там дават всичките механизми за изборите във Флорида, как ги спечели Буш и така нататък. Между другото, госпожа Клинтън много отдавна е планирана за президент. Между другото, в тази връзка, преди повече от 10 години, затова беше убит Джон Кенеди младши. Може би господин... Господинов. Добре, ясно, разбрах ви, господине, тъй като да, времето... Да, искат някого да махнат, да. Кандидат. Същия номер, един номер имаше на времето, Макгавърни, кой беше, господин Енчо Константинов ще каже, когато пуснах една курва да влезе... Моля ви се. Кандидат. Моля ви се, не дейте такъв език, финал на финала сме. Енчо, ясно ти е какво искаш да каже. Само искам да покажа една снимка на финала, че имаме и българи, които се гордееме не само ние, но и целия свят. Вижте последното произведение на Кристо. Нещо страшно красиво. Езерото Изео в Северна Италия, където нашият представител Кристо Явашев е осъществил една идея за Божия син, който ходи по водата. Вече виждате, че и обикновените хора вече могат да ходят по водата. Значи имаме какво да се похвалим пред света. Благодаря ви, уважаеми гости, уважаеми зрители. Дочуване и довиждане до следващата събота.